Здравейте, хора! Ние ще правим влог от разни неща. В нашия влог ще звъним на непознати звънци в комплекса, в който живеем. И тук сме пред едно блок и ще влезем вътре. Пред един блок. Ще влезем вътре и ще влизаме вече. Не бе, не от тук. Не бе! Тази жена знаме на четвъртия апартамент. Ти на трети. Не, ти го кажи. Не, ти го кажи. Александра. Ало? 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 О, май гад, това беше много смешно. каза, че без дишка го натисна. Ти го натисна! Ще знае. Не казваме кой блок, не казваме кой етаж, не казваме коя врата. И вижте, аз я държа в момента. Тази сладорама. Я държа. Какво да кажа? Пицата ви е долу. Здравейте, пицата ви е долу. Елате. Елате. Слезте долу и вземете. Хора, тук прикриваме номерата. Ама ние някакви хора са написали: здравейте се, предлагаме ви услуга, в която като ни позвоните, може да дойдем да ви свърлим буклука за от 2 до 5 лева. И някакви 15 годишни момчета го сложат. Да, някакви, да. Добре. Това е 6-ти блок. Опа. Да. Какво да кажа? Пицата... Здравейте, здравейте, пицата ви е долу, елате, моля и я вземете. Хора, снимаме вече. Има камера. Ма не ви. Ма трябва да силно да го кажеш. Пак звъни. Никой не ме вика. Да звънем на някой друг. То заключено на другото. На кой звънна? Ние вдигнам една жена идея, но ние го справяме точно тогава. И защото... И свикаме. Ами Едва никой няма да ни... Да, много лошо ни погледнете. Никой няма да ни отвори. Дай после ще извикаме се, иначе искаме да викнем някой. Да. Да. После ще трябва да правим шортове. Аз ще отивам и на друг блок. Ще звъним на звънеца. Викаш: здравейте, пицата ви е долу, моля слезте и я вземете. Моля слезте и я вземете. Ама бавно го казваш, не като мен. Не смисъл, виж аз как мога да го кажа: здравейте, пицата ви е долу, моля слезте и я вземете. Това е 20 и нещо. Има ли камера? Не, тук няма. Проблемът ми е, че ако някой не види. Александра. Някой идва. Да си бяга момиченцето. Той отива да изхвърля буклука. Няма тук да добре. Ела, Александра. преди
преди много време бях оставила един Принглс. О, майка. Принглс е още тук. Не знам дали става за ядене. Не го отваря. Не бе става. Не искам да. Не бе съм от един ден седи тук. От един ден седи тук. Само. Да. Защо? Може би някой да е сложил някакво нещо вътре. Няма да ям разни Принглс. И сега не ще ядеш. Човек, аз го оставих тук. Ти ли го остави там? Да. Нищо няма. И на вкус е уникално. Ти го остави. Да. Ти. София и Миши могат да ти потвърдят. Нищо няма. Мога да го ям. Тези ми са любимите Принглс. Това е много хубаво. И сега, като ядем колкото си искаме, и после ще се върнем до вас. После чуваме пак да снимаме, пак да отковаме, да звъним на непознати звънци. Вчера. Замърва. Ю. Не харесва ли аз самара? Искаш ли сега ще направя едно? Не, много ми е гадно. Хапни си малко. Ето. Заповядай. Ако в момента ядеш нещо, или ако в момента ядеш нещо, трябва задължително да оставиш по един лайк. А ако ядеш Принглс, трябва да оставиш и един лайк и да се абонираш за канала с камбанката. И ако ядеш тези Принглс, Абсолютно същия Принглс, трябва камбанката, да го шернеш, да се абонираш, да оставиш един коментираш. палец нагоре и да коментираш. Да. Я покажи къде сме. Странно тераса. Това даже не е нашата блока. Мартине! Аз искам да го вземем. Взимам го. И тръгваме надолу. Александра, айде до парка, за какво не пролеташ? До парка да пием вода. Ох. Се само набързо. Не го затварям. Съвсем набързо. Шматка. Чакай. Ти говориш за пицата. Да, някъде друго. На 4.
Хора, някакъв сънъж просто вдигна и така, отключи веднага и се заключи вратата веднага, човек. Абе, що така се криеш от една Тесла? Обага, това не е една Тесла. О, не е тя, не е тя. Да погледни ми. Не е тя, Александра, не е тя. Айде да направим... Хора, тук има една Тесла в един гараж, където прави много яки неща. Мисля, че я няма между другото Теслата. Там е. Не става. Що бе? Моля те. Само един път. Не. Само един път да светне. Добре. По принцип, като отиваме там, почва първия път, като бяхме там с Александра и се карахме ролерите, изведнъж светнаха там фаровете на Теслата и така стана два пъти и третия път бипна супер силната. Ние с Александра изкръщахме, тръгнахме нагоре и пак бипна и пак и аз се напиках, не знам за Александра. Да. Ляваме много, но това беше края на нашата влог. Да се видим пак. Чао!